Hidra, feita na circuito meglete, ação, que se bege, hidnes, esteve, carrocar de grade na survival, sus, bogrina, sus, какvito герой искате, а дори да ги нямате. Ето, вижте, влизате, цъкате на play, ако не стане, пише ви това, защото аз съм влязал примерно с джингъл. После излизате, и чакате на него. Като гледате някой знаме, вашето любимо знаме, цъкате, цъкате No. И сега аз игра с българина. Ето, видяхте? Точно. И можете да спускате пауъра с който си искате герой, хора. Не вължа, това е просто някакъв лич в играта. Хед сокър. Ето. Вече. Идвай така. Ето се един страх. Само караме по въпрос. Ето то. Идвахме режисера. Да, и това са всичките неща, как да си... Как да си направите Хето Кърчит за всеки герой става, дори с този... Дори става за Стория, ама кой би играл с Стория на Survival? Аз не бих. Ето. Вижте какво съм готин. Ако ви е харесал този клип, дайте палче! И ще стигнем до 10 стейдж с българина. Можете до който стейдж искате да стигате. Стига само да можете. Ако сега ще си включа пауъра. Ето, включих сега. Ето. Ето. Карахме. Окей. Стигнахме до стейдж. Българина също. Българина, хора. Брутален матч, хора. Направо България срещу България, негърска битка. Не, по-скоро бяла битка. Единия победи. А, та е лесна, бе. Та, хора. И ако е изкефил това видео, много е изкефил направо този чит на Хедсокър. Не мога да го повярвам. Защо Хедсокър? От Хедсокър не се го повярвам. Но... Лейте се, като всеки ще види това видео, хора. И да видим дали ще ми стигнат 5 минути. Гледам на клипа, 5 минути ще ми стигнат ли. И вие можете да гледате дали 5 минути ще ми стигнат, за да стигна до 100 стейдж, който аз искам 10 часа само. Ето, карахме, хора. Видяхте, вкарахме. България уин. Ако ви изкефва от това. Това видео наистина е готино за мен. Не, то си е готино, защото можете с един, с две мръдания на пръстите, сте. С две мръдания и да си играете с българина. С който си искате. О, Angry Birds. Да, може да бъгвам. О, Angry Birds. Карахме, бе. А седми стейдж, окей. Още една минута. Клип остава. О, девети стейдж. Въй, хора. Мисля, че няма да успея. Като някакъв паткан. Шушу мига. Чучу лига направо. Стигнах
50 Stitch. Jaz vem. Kaj drugi hodaš te 70 Stitch? To z bogrinom. Lek flasko. Ej, bro. Ajde, i Bulgarija še gubi 100%. Ej, to Bulgarija silna. Kako izmisli, kako je gotin geroj? Najnekrasa sečka od tijel tijel tukar, da izvreče Bulgarija. Kako si iskaš pri Bulgariji? Balkan. To se stresno je povrano. To se je stresno. Oh, but what in the help me? Я коняли так мой шупа. Бовари нас. Кучи. Кучи. Эй, кучи. Мри, бе. Мри, ти казах. Сори. Туп. Туп, не квадрат. Спас в пауэра, паткан. Окей. Том, что... Остана, аз къде ще знах бе? Айде, идете! Ето, вкарах му! Айде, и в стаята са стъмни хора! Финалния матч. 15 минути ще направя клипа. Да не са или няколко по-малко ще направя, да. Още 2-3 стейча мога да мина и ще спрям. Да, хора, и това е готин бъд за мен. А, може да играете с който си искате. Който си искате. И 100% ще изберете някой мега силния. А те и той. Окей. Ютумайски. Мега мощното хора. Цветенца! Цветло! Ей, вкараме. Пази сава. Скачам. Един бомбон. Вече му вкарах един. Ей, вкара. Опасна баба. Окей, това е последния стейдж, който ще ви покажа.
progresso, ando com bem. Estou com bem de... Nesse dia vai ter mais. Não, não está aqui. Está falando? E aí, mamãe? Иранкс, Болгарина, уи. А как ты уже не забыл, как все. Только что, но трудно. Что вас может? То есть, на меня трудно. И да, хорошо, с вами с вами с вами. Будет рычка, я с этого видео. И чао.